Je lui raconte l'histoire. Искаш ли ти разкажа историята? Слушам те. Je t'écoute. Ma mère, j'ai toujours chanté à la salle de Винаги bain съм et пеела в on банята. habitait au 4e étage. Живеехме на 4-тия етаж. Et j'ai passé une adolescente pas Аз facile. имах avec moi-même. юношество, което не беше И- лесно. Сама със себе си не се J'avais разбирах. l'impression, comme tous les adolescents, И qu'on като ne всички comprend pas, юноши que- оставах с впечатление, че все не ме разбират, Il y a que moi qui че comprends само tout, аз разбирам всичко, je n'arrivais pas че à не m'exprimer mes успявах émotions. да изразя емоциите си. Et à travers la musique, Посредством on habitait au музиката, 4e étage. живеехме на 4-тия етаж, отварях Je прозорците, me cachais derrière et je chantais pour la криех rue. се зад прозореца, personne- обаче пеех, Mes така за да ме voisins чуят savaient на très bien улицата. que c'était moi. И съседите знаеха много добре, че това съм les аз. gens dans la rue, j'entendais les applaudissements, mais Хората je sortais пляскаха, обаче аз се страхувах Et да ma се mère, покажа. mes copines, tout le И monde savait майка que ми j'étais, и приятелките ми j'ai adoré cette знаеха, chanson et que- че et des обожавам fois, je тази pleurais. песен и Je понякога chantais, je плачех. pleurais, je pleurais. Пеех и плачех. Donc un jour, on И a един une bar ден mitzvah de la famille, une soirée de имаме, familiale. организираме семейна Et il y avait un вечер groupe là-bas, и В кой град е? Дон Келвил, Haïfa. в Хайфа. Хайфа. Yes. Et la chanteuse, elle chante cette chanson. И певицата изпя тази Et песен. ma mère, И toute майка ma famille ми, me цялото regarde. ми семейство ме погледна така. Et moi, dès que j'ai И entendu la аз chanson, веднага je suis след partie като aux чух toilettes. песента, отидох в туалетната. Voilà. Et je sors de toilette. И излизам от туалетната. Et j'entends le И chef de l'orchestre. чувам annoncer mon диригента, prénom който и ме demande казва de monter моето sur scène. име Toute и ma ме famille кара да се debout, кача на vers la сцената. scène. Цялото ми семейство останало, пляска и Et ела на j'étais en сцената. colère, je savais Аз plus où me бях mettre. бясна, не знаех Parce que къде je да ne voulais отида. pas être sur scène. Не J'étais très complexée исках да avec- се кача на mon сцената. corps. Бях комплексирана от тялото си. Je suis devenue très femme très vite. Много Et бързо станах жена je faisais pas du tout 15 ans, je и faisais au moins 25 изглеждах ans. на поне на Donc 25. j'étais en complexe. И имах този комплекс от Et je тялото voulais си. pas monter sur И не scène. исках да се кача на Et ils сцената, insistent, bon, обаче que те je monte sur настояваха и scène. аз се качвам, Et, отивам на сцената je chante la chanson. и изпявам Je песента. ferme les yeux. Затварям си очите J'imagine qu'il y a personne comme dans la salle de bain. и си представям, че съм в банята или че пея до Et прозореца je chante. и пея. Et tout de suite après, И le chef d'orchestre изведнъж me dit, OK, on veut que диригента tu дойде и signes avec каза, nous un contrat, искаме да que подпишем tu viens договор с travailler теб, avec nous. да Je dis, дойдеш да работиш с écoute, нас. И je тогава ne аз peux му pas, казах, j'ai 15 ans, не je мога, ne аз съм peux само signer на quoi? 15 години, какво мога да подпиша? Il a été И en choc. тогава Il m'a dit, той «T'as се 15 шокира и казва, само на 15 ли Et tu си? chantes comme И, ça. и ти пееш така. Et il m'a dit, mais c'est qui И tes parents? кои са родителите Et, ти? mes parents, ils sont venus, ils ont Родителите ми autorisé mon père avec дойдоха cette chanson. и Il разрешиха, m'a fait разбира signer- се. C'était ma signature, Barbara Всъщност, Streisand, surtout cette chanson. той подписа Et j'ai commencé à chanter и sur започнах scène dans les да soirées. Mon пея père, il вечерта m'accompagnait. C'est на comme ça que je сцената. fais Баща ми mes идваше с мен, débuts sur докато scène. пеех. Така дебютирах на Voilà. сцената. L'histoire de Това е Woman in Love. Et историята на Woman in dans Love. toute occasion, c'était la chanson fétiche de Това été. е песента, която беше за мен най-обичаната и Mais franchement, най-харесваната на сцената. Но mon idole, c'était Barbara Streisand. идолът ми беше Donc, Барбара il y Стрейзанд. a 2 ans, 3 ans, При je- 2-3 j'arrive à години Los Angeles ходих в Лос Анджелес Hillary Clinton, за elle- Хилари elle est- Клинтон. elle va, je crois plus que ça. Quand elle a По-малко преди déclaré това, sa, когато обяви кандидатурата elle- си, n'est-ce pas? candidature à la За présidentielle. президентските Donc, elle a избори. accepté, elle a Тогава fait une тя soirée. прием C'était à Los и Angeles. организира вечер в Лос Et Анджелес. j'étais allée chanter Аз et je отидох vois да изпея Barbara и Streisand виждам Барбара Стрейзанд, която беше Donc, там. je dis, moi, je peux pas Аз monter sur scène. казах как ще се кача на сцената. Je tremblais, j'étais comme la Треперех като малкото Je suis момиченце. devenue la petite Отново fille. се превърнах в това малко Que son момиченце, idole което Alors, ви гледа tout le идола monde m'a си. calmé, Всички ме calme-toi, успокояваха, Ishtar, elle est pas успокоих. venue pour toi. Тя не е дошла теб да слуша. Donc, ça va, tu montes sur scène. Качвам се на сцената. Et c'est vrai И que je la voyais chanter вярно comme е, ça. че я Mais, гледах. et quand je suis partie, je suis descendue И du scène, когато je suis слязох от сцената, приключих j'ai dit, il faut absolument que c'est pas и possible, казах, il faut que je lui parle. трябва да Il faut отида que да je- говоря je suis с devenue нея. vraiment la petite fille. Превърнах се в малкото Donc, момиченце. j'ai attendu qu'on me Тогава présente, et personne изчаках ne да la ме présente. Et à un представят. moment, je me Никой vois que обаче не ми я c'était представи. vraiment pas moi. И отидох trace comme ça и mon това mari, вече не personne бях n'a аз. compris. Никой не разбра, нито съпруга ми какво Je правя. trace la salle Аз et je пресякох vais la залата voir. и отидох да я видя. Какво е казал? Et je suis comme И ça. qu'est-ce que tu lui as dit? J'ai fait une déclaration d'amour. В любов се обясних. Elle était comme ça. Обясни се в любов на Барбара Une Стрейзанд. déclaration d'amour. À Barbara На Streisand. когато Хилари Клинтън си обяви кандидатурата за президент.
Je traçais à Barbara През Streisand. всяког Et je залата. lui dis, tu И étais отидох avec и moi. казах, ти Je me беше с rappelle мен. exactement ce que je lui ai dit. Je lui ai dit, Спомням c'est си grâce точно à какво toi que казах. je Благодарение на chante. теб Tu пея. étais avec moi dans Ти tous les moments винаги си importants dans била ma до vie. мен във Quand всички j'étais важни triste, моменти quand на j'étais моя joyeuse, живот, когато quand съм je била me suis тъжна, mariée, радостна, tout когато est се tout le temps avec ожениха. moi. Ти беше през цялото време Elle m'a с мен. fait, И тя ми «Вау!» каза, вау. Waouh. Накрая каза ли Хилари Клинтън президент? Est-ce que tu as dit à la fin que Hillary Clinton devient... Non. J'étais pas là, je prends pas de parti politique. Аз не Jamais. вземам никаква Même позиция si j'ai mes idées политическа. politiques, j'ai Въпреки, че jamais имам été allée политически voter. виждания, никога не съм ходила да гласувам. Je crois que ce que je pense et ce que je Това, crois което n'existe pas мисля, и aujourd'hui. това, в което вярвам, не съществува днес. C'est un tout et Какво c'est означава това, в което вярвам, не съществува днес? Ça veut dire quoi? Ça n'existe pas, ce que je croyais. parce que il y avait un moment où je voulais rentrer dans la politique. Имаше vraiment. момент, в който исках да вляза в J'étais même политиката. inscrite à l'université Дори pour avoir une бях се записала в légitimité университета, d'être dans la за да politique, бъда легитимна, да d'apprendre имам, vraiment l'histoire. да науча историята. Et j'ai tout de suite compris И que разбрах веднага, il faut que je change че ma peau. трябва Ça veut да си dire сменя que кожата, l'adversaire qui est en face de а toi, противникът, който е срещу теб, c'est un terrain qui est un peu sale. това е мръсен терен. Donc, Какъв терен? pour Мръсен, малко мръсен. pouvoir jouer Това le jeu, навсякъде За по да света ли може, е? est-ce que c'est La partout dans le politique. monde? partout dans А, да, Malheureusement. навсякъде. За съжаление, навсякъде. Malheureusement, parce qu'aujourd'hui, За quand on donne à съжаление, l'être humain la защото force, когато дадете il a сила oublié на qu'il est là човешкото pour changer същество, pour le bien. той забравя, че е mais тук, за да c'est направи un промяна tout, в името на доброто. on oublie des fois les Забравяме. Чеся, ти какво говори се едно живееш в България? Tu parles comme si tu vivais en Bulgarie. То ouais, така mais е c'est в dans le България, но monde. явно Ама така е той в е цял световен свят. мащаб. Dans le monde. На Au световен départ, ils мащаб. sont tout le monde Първоначално motivés pour всички changer са les choses, мотивирани, ще mais dès променят qu'ils ont la нещата. force à В la момента, main, в който имат сила в ръката, в ils ръцете си, oublient. те Ils забравят. sont pas là. Il y a ou Те не les са вече intérêts, тук. ou Или има après il y a une интереси, pression, или пък има натиск, où ils voient. или пък Moi, j'ai виждат. toujours dit que Аз винаги съм казвала, la petite pierre, quand on est малкият grand, камък, on voit малкото pas la petite камъче, pierre. Et когато c'est човек е dommage. висок, не вижда малкото камъче долу, е Parce много que les жалко. petites pierres, des Защото fois, малките si on камъчета les nettoie, понякога, si on les enlève, ако ги on peut махнем, avoir ако une ги route beaucoup почистим, plus clean, можем да имаме много по-хубав път, Peut-être чист les път. politiques, ils А, regardent les choses политиците qui sont гледат plus et non plus, на нещата, et които са la по-големи. personne, les А personnes comme човешкият le peuple, индивид, le народа, peuple simple, хората, les обикновения problèmes човек, de tous les jours, проблемите, les ежедневието, problèmes de base. базовите проблеми, за базовото съществуване. pas. Те не се виждат тези проблеми, Il y a- те je не ги crois qu'il виждат. y a aujourd'hui une Аз ignorance мисля, че totale днес има пълно непознаване, de la неразбиране simplicité. на простотата, на нещо, това, De което е l'éducation обикновено. dans l'école, Образованието в училище. des bases. Базата, която Et трябва on да s'occupe съществува. des choses. А не се занимаваме с неща, които са много Donc, Ти по-горе. да не живееш тайно в Симитли. Или в някой български град. Добре, не казвай Симитли. В някой български град, защото това, което казваш, е актуално за България в момента. Наистина. И образованието, и точно тези малки камъчета, за които говориш. Много странно разговора от емоционално свързано с твоя живот. Аз никога не съм знаел, че си имала афинитет към това да се занимаваш с политика. Всичко, което казваш е актуално и за това, което е в България. Явно, че в цял свят има такова разединение, не е такава дистанция между един политик или между политиците и между обикновените хора. Сега искам да ти представя една песен, пък ти ще ми кажеш после на какви мислите навява. В нея има нужда да участват и цигулка и виола. Трябва да ти кажа, че за мен виолата е много специален инструмент. Представям ти Звезделина Халтъкова и Христо Аролски. Те ще участват в тази песен. А този, който изкочи преди малко и крещя, ще пее. Той освен да крещи, може и да пее. Тази песен е специално за теб и след това ще ми кажеш с какво я свързваш, ако искаш, разбира се. Окей, заповядайте, бори се без крястици, не превеждай това. Без крястици, по-мило и по-искам да се представиш добре. Разбрали ме? Усмихни се като млад, нормален мъж, а не като човек от Враца! Не като човек от Враца! Айде. I close my eyes only for a moment, and the
just a drop of water in an endless sea. All we do, crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind, all we are is dust in the wind. Now, don't hang on. Nothing lasts forever but the earth and sky. It sleeps away. And all your money wants another minute by. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Dust in the wind. Everything is dust in the wind. The wind. Bravo, bravo. Това бяха Звездалина Калтъкова и Христо Ароски. И Христо Аролски. С какво свързваш тая песен и защо е толкова емоционална тя за te теб? fait penser à quoi? Pourquoi elle est aussi émotionnelle pour toi? On peut arrêter une seconde? Можем ли да изчакаме секунда? Разбира се. Je croyais pas que ça va me faire ça. Je croyais que Не être plus fort. вярвах, че ще стигна до тук. Mais, Мислех, че съм alors, по-силна, il y a deux histoires но de има cette chanson. две истории, които са свързани с тази песен. La première, Първата c'est история que е en 2001, le през 10 septembre, 2001. ça c'est la première histoire qu'il y a Първата cette история, chanson. която е Après, свързана il y с a тази un песен, deuxième qui est plus 10 récent. септември 2001, а пък има друга, която по-скоро се е случила. À 10 septembre На 10 септември 2001, je me trouve à New York avec mon 2001 mari. аз съм в Ню Йорк Et със съпруга cette ми semaine, и j'avais un concert à имах Miami концерт et в Миами, et à New York. Майами и в Ню Et Йорк. je décide de reprendre cette И chanson реших да изпея тази et je песен. la chante, И я mais je пея. l'approprie à moi avec mes musiciens un peu Спее по свой orientaux. начин, с ориенталски елементи, Et включвам. j'adore И cette chanson. аз я обожавам. Donc, on prend le dernier vol à 11h30 du soir. Качваме се vers в последния полет за Париж 11 Et вечерта. quand on atterrit, И когато се à Paris, on a приземяваме compris в qu'il y a- Париж, разбрахме, че са се случили Qu'il y avait les deux twins, le premier à атентатите 9h и moins съответно, quart, че on a двете atterri à коли 10h30 са паднали. On a compris déjà dans l'avion. Ние вече a разбрахме commencé в самолета, et quand on est arrivé à когато Paris, пристигнахме j'avais в tout de suite un Париж, autre concert, il fallait prendre имах la следващ correspondance концерт pour и aller à Nice трябваше да се качим на следващия полет за Ница, pour faire за un да, autre concert. защото имах друг концерт. Et И cette тогава chanson, elle тази était песен dans le programme de... бе включена в програмата Et j'arrive à l'hôtel и аз пристигам в et on хотела. voit sans arrêt le deuxième, Виждаме постоянно deuxième tour, информация с втората кола, n'arrêtait pas, която n'arrêtait се pas. срива. Постоянно Et ce предаваха по soir-là, телевизията j'ai и pas тази pu, вечер chaque fois quand аз j'ai commencé la chanson, et dès всеки que път, je когато commence започвах да я à пея, chanter Dust in the Wind, c'était когато стигах до impossible. този момент, Donc вече j'ai беше arrêté, невъзможно да продължа. Les paroles ont И pris
une ampleur вече текста, значението на текста monstrueuse. Имаше Et чудовищно cette chanson, звучение. elle était restée dans le tiroir parce Така que че тя остана в чекмеджето. pu la Аз chanter. не успях да я пея Mais non, повече. c'est vrai ce que je pense. Вярно Elle a, е това, което Quand on comprend les мисля, paroles de cette че когато chanson, човек разбира думите на текста, c'est на vrai que песента, chaque instant dans notre в vie, c'est comme une всеки poussière dans le момент vent. от нашия живот е като прах, Chaque vie, който е разнесен от c'est une вятъра. goutte dans l'océan Всеки de vie. живот е една капка в океана на живота. On a un océan de vie. Така че има един Crois dans океан, plusieurs vies et chaque в който има instant много, est живота на là, много ce хора, moment, всеки et момент après, е il devient тук. une poussière. След това се превръща в прах Et en този plus, момент. la poussière de ce qu'on a vu, Този c'était quand même, праха, je crois който que la видяхме, mémoire émotionnelle de аз cette мисля, chanson че емоционалната m'a памет на frappé, m'a тази bouleversé. песен ме потресе. et je pouvais plus chanter Не cette можех chanson. да я пея. От тогава не можех да À я la пея fin de повече. 2016, В края на 2016-та, j'ai ma chère cousine скъпата ми братовчетка, qui a le même prénom que moi, която се казва така, както и аз се qui казвам, décède à l'âge de 40 ans която de cancer de почина sein. на 40 години от рак на гърдата. Et elle était numéro 1, ma fan numéro 1. Тя беше най-големият ми Elle a почитател. laissé 2 enfants de 3 ans Остави et de 4 две деца 4 ans et de 5 ans. на 4 и на 5 години. Et c'était moi. И аз трябваше да им кажа, да им обясня, че мама вече не е тук. Тук имаше много психолози, които дойдоха вечерта. Аз спах с тях. Et en fait, И simplement, je просто me suis inspirée de cette се chanson. вдъхнових от тази песен Et j'essaie d'imaginer и се опитах да си à представя, aux enfants, de expliquer, да им maman, c'est обясня, comme une goutte. че мама е Е, като капка и j'essaie когато vraiment има d'imaginer дъжд, опитах се образно да им представя всичко. Elle adorait cette chanson. И тя обожаваше тази песен. Когато слушаше така как аз я пея, тя оставаше потресена без дъх. Когато я погребахме, J'ai chanté cette chanson. изпях тази песен À l'enterrement. на On a погребението. ramené un petit tape avec cette chanson. Et on a Сложихме juste mis sur sa сложихме tombe et on в гроба a, il дори. pleuvait ce jour-là. Валеше много Voilà, този ден. chaque fois elle me ramenait И des всеки des път souvenirs. ме караше да се връщам към много болезнени спомени, но тя е толкова реална, Elle est en même temps същевременно е тъжна, elle nous но met en face la vérité, qu'on est que ни une кара да poussière се dans le vent. изправим срещу истината, а именно, че сме прашинки, които вятърът разнася. Voilà. Ти си добър човек, Иштар. Tu es une bonne personne, Ishtar. Радвам се, че си мой приятел. Много често думите са просто някакви думи, но в случая те са изпълнени с съдържание. Иштар, ти си мой приятел, представих ви Иштар. Аз винаги свързвам Иштар с... Тя ни гостува преди много време и за мен беше всеки път, когато се сблъскваш с много известни хора. Разбира се, аз всеки път съм се старал да бъда, представлявайки вас, уважаеми зрители, да бъда като равнопоставен, да не взимам интервюта, все едно съм нещо, някакви такива хора от малка държавица. Напротив, и затова винаги съм представял и българския фолклор и неща, които ни представят добра светлина и разбира се, моите колеги от Кокобенд, които са страхотни музиканти. Но Иштар свързвам, тя като ни гостува, аз седнах в публиката и тя изпя една песен, въпросната песен, за която говорим за Евкалиптовата гора и това беше един изключителен момент за мен. Стана много емоционално накрая, тя разказа много тъжна история и не можах да я помоля да изпее тая песен, но ще изпее Кокобенд и Невена или поне малко от нея, за да ви създадем, според мен, света на Иштар. Той е такъв като в тая песен.
Много хубаво, браво, Невена. Много хубаво, браво. Сигурен съм, че ако Ищар гледа в момента отзад в гримьорната, ще бъде щастлива, че изпя по този начин. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен. Надявам се, сте почувствали емоцията, която ви пресъздаде Ищар. Благодаря ви, бяхте страхотна публика и за мен беше чест. Благодаря.